заедно след полунощ. Добра нощ, уважаеми слушатели! Вие сте на вълните на програма Христо Ботев на Българското национално радио, където вече звучат встъпителните акорди на предаването Среднощен експрес. Екипът, който ще работи за вас в следващия час и половина, включва редакторът Ивайло Стефанов, музикалният редактор Тошо Йосифов и звукорежисьорът Вили Насвади. Аз се казвам Йордан Георгиев, и в днешният последен за тази година маршрут на Среднощния ни експрес, който по традиция започва пътешествието си всяка сряда в първите минути след полунощ, мои спътници ще бъдат двама прекрасни, изключително талантливи, будни, мислещи и чувствителни млади хора, актьорите Мартина Пенева и Александър Тонев и двамата възпитаници на професор Иван Добчев от неговия випуск 2019 в Надфис, и двамата част от трупата на Пазарджишкия драматично куклен театър Константин Величков, но можете да ги гледате и на Софийска сцена, нещо, което горещо ви препоръчвам. Ще поговорим за няколко много силни спектакъла с тяхно участие, появили се през тази година, за най-вдъхновяващите им срещи, белязали този начален етап на актьорската им кариера, за силното им и успешно творческо партньорство и приятелство, което ги свързва на сцената и в живота, както и за новите им проекти, които предстоят през настъпващата съвсем скоро 2022 година. В минутите след 1:40, в новото издание на рубриката «Запомнете това име», актрисата Весела Бабинова ще ви срещне с една студентка от Надфис, Мартина Тодорова, която е едва втори курс в класа на Пенко Господинов, но вече направи своя професионален дебют в спектакъла на Малък градски театър зад канала «Сцени от един семейен живот». И днес, както по традиция, в предаването ще звучат някои от любимите песни на нашите гости. Започваме с едно парче, което е избор на Мартина, Fleetwood Mac и Rhiannon.
Вие сте на територията на предаването Среднощен експрес, където точно в този момент съм истински щастлив да приветствам с добре дошли при нас актьорите Мартина Пенева и Александър Тонев. Спокойно мога да кажа две от лицата, две от водещите имена в най-новата генерация в българския театър. Здравейте, благодаря ви искрено, че приехте поканата ни. Здрасти, Данчо. Здравей. Здравей на теб, Данчо, на вашите слушатели. Ние благодарим за поканата. Как се чувствате в края на една толкова противоречива година? От една страна година, която също както и предишната преминала в голяма степен под знака на пандемията, с цели периоди на ограничения, полупразни салони, дори изцяло затворени театри. И също време една година, в която се появиха няколко много силни спектакъла с ваше участие, за които ще поговорим днес в предаването. Чувствате ли се вече изцяло на празнична вълна на прага на новата 2022? Ами, празнична, може би да. Аз лично се чувствам доста благодарна за тази година. Мисля, че беше доста основополагаща за моята професия и за мен като личност. Доста трудни, но и доста хубави моменти се случиха и като цяло май съм доволна. И благодарна, да. Сашо, ти? Ами, още ми е рано да направя някаква равносметка, въпреки че годината изтече и както почти винаги човек си казва, вау, колко бързо мина тази година. Ти ме заварваш мен почти веднага след репетиции и още не съм се настроил толкова много. Ще поговорим за това, което репетираш в момента. Всъщност, вие двамата само преди две години завършихте надвис в класа на професор Иван Добчев. Как обаче решихте да се насочите към актьорската професия? Какъв път извървяхте, за да стигнете до театралната академия? Ами, кой е пръв? Ти? Добре, аз. Ами, доста, моето пътешествие беше доста дълго. В 7-ми клас ходих на конна езда. И майка ми също, и тя беше с мен. Та лято в конна езда и гида, което е всъщност доста близко. И лятото се събирахме всички деца с родителите, правихме си вечери на открито. Беше много хубаво. Та майка ми тогава ми каза нещо доста странно. Каза, че много добре съм имитирала циганите от Господаря на ефира. Което аз изобщо не си спомням, че съм правила такова нещо, но така де. Тя каза, защо не се запишеш на актьорско майсторство? И аз си викам, ми добре, ще пробвам. Отидох в групите в Сълза и смях при Диана Досева, всъщност, която ни е колежка от Пазарджишкия театър, която играе майка ми в Ромео и Джулиета. Така се завъртяха нещата и ми беше доста трудно. Не знам дали, не можех да преценя дали ми харесва, но продължих да ходя. После смених няколко групи, докато отидох при преподавателя Петър Върбанов в театрална студия игра. В 12-ти клас мисля, че отидох. И това беше доста основополагащо да разбера дали изобщо наистина да се занимавам. И той ме възпита на доста... Тоест, по-скоро не възпита, по-скоро ми показа театъра като наистина нещо свещено и наистина към нещо, от което да се отнасяш изключително внимателно и да се посвещаваш. И това... Там пламна истинската ми любов към театъра. И тогава разбрах, че искам да се занимавам с това и съответно да предприема стъпката да кандидатствам в надвис. И почти всяка година си отговарям наново и наново дали изобщо наистина искам да се занимавам и всяка година се убеждавам все повече и повече, че това наистина е доста голяма любов, която изпитвам. Сашо, ти, доколкото знам, не си посещавал детски театрални школи преди надвис. Да, не съм... Колко често обаче ходеше на театър в тинейджерските си години? Колко сериозни театрални познания имаше, пристъпвайки прага на академията? Почти никакви познания нямах. Много малко театър бях гледал. Разбира се, като дете, аз съм от Перник и като дете си спомням някои постановки, така, които са ми се запечатали, но доста бегло вече. Трамвай желание с Асен Блатечки съм гледал в Перник. Атентаторите с Иван Бърнев и Асен Блатечки си изпомням. Това съм много малък.
Но не съм сигурен, че тогава се е появила любовта ми към театъра. Кога всъщност взе решението да кандидатства? Ами аз много странно го взех това решение. Аз мисля, че някакси вътрешно винаги съм... Аз не съм го знаел, но вътре в мене го е имал. Винаги съм искал да уча в НАТВИС. Дори не бях си избрал точно специалността. Понеже аз завърших в художествената гимназия в София. След това учих една година в художествената академия, но някакси НАТВИС винаги ме привличаше. И просто се усмелих да последвам интуицията си. Аз живеех тогава с един мой много близък приятел Станислав Кертиков, който също е актьор и е завършил в класа на професор Младенова. И всъщност мога да кажа, че той е главният виновник аз да се осмеля да кандидатствам в НАТВИС и искрено му благодаря за това. И така, той не беше човека, който ме поощри и каза, че имам заложбите и мога да се справя. И така, аз просто се пуснах, което беше всъщност един от най-щастливите ми избори в живота, защото когато човек така е смел и следва някаква интуиция, не толкова разум и не... Даже отиваш някъде, където изобщо нямаш представа какво е, се оказва, че това е много вярно. Някакси вътрешния глас е много верен и след това ми се случиха много важни срещи и събития в живота ми. Тоест ти буквално си попаднал в един нов свят. Абсолютно, абсолютно. Там си се запознал за първи път с големите драматурзи, с големите театрални теоретици и следователи. В художествената гимназия бях гледал повече кино. Това е. И операторското майсторство също някакси беше интересно, понеже е свързано с самата картинка, с композицията. И ако имах някаква обща култура, тя идваше по-скоро от там, но театъра... Спомням се и това също искам да го отбележи и за мен е много важно, понеже аз кандидатствах и сценография в художествената академия и ме приеха. Но аз не влезнах в тази специалност и мисля, че тогава си дадох сметка, като ме приеха, и аз мисля, че тогава вътрешно си казах, че аз ако се занимавам някога с театър в живота си, мисля, че по-скоро искам да съм на сцената. Бях 12-ти клас, когато евентуално се готвех да кандидатствам в сценография, още не бях взел това решение. Една моя учителка по рисуване, Катя Фотева, Бог да я прости, много важен човек също в моя живот. И тя ни заведе на една постановка в кукления театър «Бурята» на Катя Петрова, която после ни взе първи курс в театър София заедно с Марти, да играем в роля дъщерята на разбойника. И всъщност, колкото и да е странно, това е за мен много важно, защото това представление много ме впечатли. Аз вече бях и по-голям. Майя Бежанска страшно много ме впечатли и някакси усетих нещо много силно. Абсолютно съкровенно. Аз не съм говорил на никой. Тя беше Ариел, нали? Да. Много бях впечатлен. Много чисто представление. Много детско. Георги Спасов беше Проспер. Да. Много ме беше впечатлил това представление. И някакси след една година по някакъв много странен начин се завъртяха нещата при мен. Ти рисуваш от малък. Спомена, че си завършил художествена гимназия. С какви емоции те зарежда рисуването и намираш ли се още време за това твое любимо занимание? Ами, време все по-рядко намирам, но много ми се рисува. Даже постоянно си взимам по нещичко от някоя книжарница за рисуване и си имам един тефтер, който за жалост доста време не съм рисувал в него, но пак, ето сега пак се готва да си седна да рисувам. Ами много ми е важно. За мен мисля, че и особено така, като минават месеци без да направя каквото и да било, виждам колко много ме изградил и колко ми липсва. Това е един друг свят, доста по-интровертен. И мисля, че точно това е красивото, защото рисувайки, сякаш се наместват някакви неща в душата на човек. Всъщност, така се случи, че вашата актьорска кариера започна буквално с летящ старт. Тъй като още в първи курс в НАТВИС бяхте хвърлени в дълбокото и ви се наложи да дебютирате на професионална сцена в спектакъла на Катя Петрова «Рония, дъщерята на разбойника» по романа на Астрид Линдгрен на сцената на театър София. Тя ви повери двете главни роли в този спектакъл. Какво си спомняте днес от този неочаквано ранен дебют? Помните ли какви бяха първоначалните ви реакции? Колко сериозно изглеждаше това предизвикателство за вас? Беше доста неочаквано.
Първо, защото те идваха в часовете ни в надфис, драматурската на театър София и Катя Петрова, и това за нас бяха две абсолютно непознати жени, които просто седяха и гледаха часовете ни по-актьорско, и ние се чудехме какво става, никой нищо не ни казва. И в някакъв момент мисля, че Катя се свърза с нас и каза: ми, вие сте избрани за едно детско представление. Вие, нали, чела ли си Роня, дъщерята на разбойника, на Астрид Линдгрен? И аз казах: не, не съм. И въобще не знаех какво се случва. Въобще не знаех какво ни очаква. И после постепенно в репетициите и колкото и напредваше времето, това беше една огромна работа, която свършихме, защото много бързо трябваше да се научим на неща, да бъдем много подвижни, понеже представлението е изключително движенческо, и да раждаме на момента от въображението ни неща, защото Катя много държи на това. Всички актьори естествено ни помагаха много. И освен това, то беше куклено представление, т.е. се трябва да освоите и работата с кукли. Ами ние точно не, но със сигурност трябваше да знаем как да обиграваме сценографията, което също беше нещо ново за нас. И си имахме трудните моменти, и изведнъж дойде предпремиера и премиера, и ние направо бяхме в пълен шаш, че трябваше да се сблъскаме с толкова много публика и въобще екстремната ни премиера, в която... Да, аз тогава си извадих рамото. И направо беше... На сцената. Да, нека наистина илюстрираме с какво понякога се е налагало да се преборвате и да преодолявате. Е важно да споделим с слушателите ни, че по време на премиерата на Рония Сашо претърпя един неприятен инцидент, извади рамото си и въпреки това изигра представлението до край и никой от зрителите не разбра какво всъщност се е случило. Да. С какво си запомнил този драматичен момент? Едва ли никой не е разбрал? Тогава... Сигурно се е разбирал. Родителите ти, най-близките ни хора. Но аз бях в публиката и мисля, че почти никой не разбра. Кое ти помогна тогава да се мобилизираш, да стиснеш зъби и да надмогнеш болката? Със сигурност Марти ми помогна. Аз си спомням, че видях изведнъж тя колко се мобилизира. И си даде сметка, че трябва за Марти много... също е бил истински шок, тъй като това е първа премиера за нея и тя е трябвало да поеме тежестта. Представете си цялата случка, е много странна. Ние сме първи курс. Мисля, че току-що беше свършил и първия ни семестър. Не, беше преди... Преди изпита. Преди изпита. Точно... Януари беше премиерата. Януари. Значи някъде около... Около изпита беше. Мислам, беше преди или след. Да. И аз нямам спомен, но може да се каже, че сме били първи семестър. Да. И имаме среща с публиката, с много публика, театър София, голям театър. С такова нещо, такъв жив импровизиран театър, и аз си вада рамото на всичкото отгоре, което е и доста болезнено. Това е един адреналин на много, много високо ниво, наистина. Абсолютно ни удари с шмата тогава. Ми беше по някакъв начин хубав спомен. Иначе как издържаш, ти нямаш сега как ще спреш представлението. Стискаш зъби и продължавате напред. Всички актьори много помагаха. Да. То настъпи абсолютна паника. Аз си спомням, излизам за малко извън сцената, колкото да се шмугна в другия коридор и пак да вляза, и някакви хора казват: Сашо, си извади рамото, Сашо, си извади рамото. И аз съм: какво, как така? И вече излизам на сцената и виждам, че Сашо нещо крета. И аз си казах: край, аз тук трябва да направя нещо, просто за да не падне самия ритъм на представлението и да опазя Сашо, защото си спомням, че седяхме нещо на земята и аз трябва да го гушна и само ми подшушна Сашо: не тук, не ме пипай тук, не дей. И аз: о, добре. И оттам нататък, както Грети казва, има едни майки, дето за да спасят децата си повдигат големи коли, т.е. си изважда такава сила от себе си, че да повдигнат кола, което е, нали, някаква извънредна ситуация. И аз си спомням, че получих бяло петно, имам чувство, че просто влучах просто по сцената. И... Сашо, случва ли се и друг път нещо подобно? Мисля, че още веднъж си извадих рамото, но това за щастие беше по време на репетиции. Да, но да не ти се случва. Вече съм забравил. Може и още веднъж по време на... Мисля, че по време на Роня пак си още извадих. Веднъж. Значи два пъти по време на Роня съм си вадил рамото. Ужас. Или то веднъж излезе и се намести много бързо. Да. Нещо такова беше. След това, няколко месеца след това или една година след това се оперирах. Взех, просто трябваше да взема мерки за този проблем.
Добре, сега ще чуем една песен, този път избор на Сашо, Police с Message in the Bottle, след което продължаваме отново разговора в студиото. Предаването Среднощен експрес. Наши гости днес са актьорите Мартина Пенева и Александър Тонев. А сега имаме пряка телефонна връзка с режисьорката Катя Петрова.
най-успешният български куклен режисьор за последните вече повече от 30 години. Един творец, който вярва истински в човека, тъй като вярва на детето в него. Катя, здравей, надявам се, че се чуваме. Здравей, Данчо. Радвам се да те чуем и за гостите ти се радвам много. Да. Аз също благодаря ти, че прие поканата ни. Разкажи в началото какви хора са Марти и Сашо. Ти си техния откривател, така да се каже, на професионална сцена. Как изглеждат в твоите очи на режисьор? Да, ще разкажа с удоволствие. Като ще започна с момента, в който се запознах с тях. Аз трябваше да си направя собствен кант, трябваше да правя Роня, дъщерята на разбойника, и разговарях с Добчев, той ме покани да гледам репетиции на студентите му. 10 дни гледах репетиции, след това ходих и да гледам и репетиции на Гео в Народния театър, т.е. студентите на Маргарита Младенова. Но в Марти и Сашо аз открих Рони и Бирк, моите герои, малките Ромео и Джулиета, както ние наричаме. Аз само искам да им кажа, ако не чувате Катя Петрова, сложете си слушалки, за да може да я чувате. Има едни слушалки. Това, искам да кажа, това, което видях в тях, е, че са свободни духом хора, с много богат вътрешен свят, с вроден интелект, с човешка емпатия, привлекателни и харизматични, и в същото време с визия, която беше много близка до героите, които търсех. Да, ти каза, че те визуално са приличали на приказни герои. Да, абсолютно. А те носят в себе си много ценни качества, и за мен е радост, че се срещнах с тях и че продължавам да гледам техните спектакли, да ги следя. В същото време сега работим и с Сашо по Пергюнд. Но това са много специални хора за мен, много специални актьори. Заради чистотата на характера им, заради това, че са страшно искрени и отдадени на това, което правят. В работата си те по Роня, дъщерята на разбойника, те работиха с много енергия, сила и вдъхновение. Бяха през цялото време отдадени на това, което правим. Идваха подготвени. В такива по-сложни моменти показваха устойчивост. Винаги имаше какво да споделят от тяхна гледна точка. Живо участваха в процеса. Те са чудесни импровизатори, нещо, на което аз много-много държа. Гъвкави, изобретателни са. В Роня, дъщерята на разбойника, спектакъла съм го наситила с много движения и, как да кажа, телесна ексцентрика. Те страхотно се справиха с задачите там. Те насищат пространство с обем, дишат заедно. Умението да си партнирате е много голямо качество при тях. И не случайно, след като вече завършиха, аз ги гледах в Ромео и Джулиета на Пазарския театър на Григор спектакъл, и както и на Дон Кихот спектакъла на Маргарита Младенова. Прекрасни, вече пораснали духом и актьорски. И това, което много ме впечатли, беше тази графичност и чистота в техния рисунък. Пестеливия жест, без украшения и флонги. Лаконичното и много ярко и запомнящо се поведение. Добрия вкус, който от една страна им е вроден, от друга страна школата на Добчев така е свързана с това, но и добрия вкус е свързан с една много силна чувствителност у Марти и у Сашо. Моята професорка Юлия Огнянова така казваше: ако има добър вкус, това значи, че човек е много, много чувствителен.
Катя, ти спомена, че в момента репетираш с Сашо отново в главна роля в Пергюнд по Ипсен, спектакъл, чиято премиера предстои в края на януари. Сигурен съм, че те първа ти предстои отново да работиш и с двамата. Какво би искала да им кажеш или да им пожелаеш? Искам да им пожелая петно рождество и да имат просветление за нови, за нови смели проекти, за много, много искам те да се чувстват щастливи в при срещите си с близки хора, при срещите с творци други, при искам да са хармонични и да, са, да слушат сърцето си. Това е най-важното. Благодарим ти много, Кате. Кате, благодарим ти, да. Слушаме тук се затендах и много приятно тази изненада и всичките мири думи, които казваш. Кате, благодаря ти аз от цялото си сърце за това, че се съгласи да се включиш. Пожелавам ти на добър час и благодаря ти още веднъж за прекрасните думи и до нови срещи. Винаги си добре дошла тук в нашето студио. До нови срещи, весело рождество на всички. Благодаря и на теб също. Това беше режисьорката Катя Петрова. Продължаваме разговора с Марти и Сашо. Тук в студиото всъщност с спектакъла Рония започна изграждането на този много силен тандем, който вие двамата създадохте помежду си и който развивате и затвърждавате с всяко следващо представление, като минем през Черна дупка от Горан Стефановски, един от дипломните ви спектакли, Чайка на Иван Добчев в Пазарджишкия театър и стигнем до Ромео и Жулиета. Вие как се чувствате, как се усещате, когато сте заедно на сцената, при това в такива главни роли и с какво партньорството помежду ви е по-различно, по-специално от начина, по който играете с останалите си колеги на сцената? Първо искам да благодаря за изненадата, защото ние не знаехме, че Катя Петрова ще се включи на живо. Според мен това, което го прави специално е, че през много сюблимни и важни моменти, като премиерата на Роня дъщерята на разбойника, ние бяхме заедно и си бяхме много голяма опора един на друг и случаите, в които Сашо си вади рамата и така нататък. Ни се наложи да разчитаме един на друг. Да, и се... имаше път, имаше процес. Да, сигурност. И то е малко като да играеш с брат си. Е, такова ми е чувството и знам, че мога изцяло да се опра на него, когато аз не съм добре и мисля, че това много ни помогна. И всъщност, може би, помага. Наистина няма нищо случайно, тъй като след детските Ромео и Жулиета, за каквито се приемат образите на Рония и Бирк, само няколко години по-късно имахте щастието да изиграете и класическите образи на Ромео и Жулиета, тази безсмъртна Шекспирова трагедия, един прекрасен спектакъл на Пазарджишкия театър, чиято премиера беше преди няколко месеца. Той гостува и в София, за сега само веднъж, но да се надяваме, че предстоят и нови гастроли. Кои бяха първите ви страхове, трепети и съмнения, когато разбрахте, че ви предстои да се превъплатите в тези роли, които са мечта за не един и двама млади актьори по целия свят? Ами, миналото лято ми звънна режисьора Григор Антонов и ми каза, ами, ще играеш Жулиета. А аз си спомням, че започнах да подскачам из цялата къща и да се радвам. Никога не съм предполагала, не съм мислила върху това дали искам да играя Жулиета или не. И после, когато седнахме на маса и прочетохме текста, който превод е на Александър Шурбанов. Той е най-новия да, превод. Да, вие ползвате съвсем нов превод. Да. И той е много по-различен от класическия на Валери Петров. И мисля, че там на първите ни четения мисля, че си давахме сметка срещу какви вълни трябва да се борим. Тоест не борим, но по-скоро да яхнем такива големи вълни, така да се каже. За нас, мисля, че и за двамата абсолютно, което беше много хубаво, че и на двамата ни се случи този процес върху Шекспир и върху Ромео и Жулиета, се оказа супер ценен, супер плодоносен някакси,
вдъхновяващ и смислен. И минахме и двамата през това. И това е много красиво. Може би неминуемо, защото се сблъскваш с Шекспир. Ние в академията имахме малко доста... Да, втори курс имахме. С Шекспир, но доста недостатъчно. А поради пандемията и поради отлагането няколко пъти на премиерата на Ромео и Жулиета, репетициите се удължиха във времето и това ни помогна по-дълго време да пребиваваме в този текст, да се занимаваме главно и само с това. И имаше две или може би три седмици, в които репетирахме почти само аз и Марти. Да. Бенволи и Меркуцио също, които са Марио Гълбов и Михаил Рядков, които също са от нашия клас. Аз предлагам сега слушателите да чуят един кратък откъс от вашия спектакъл, така наречената втора балконска сцена с участието на Сашо и Мартина в ролите на Ромео и Жулиета, след което ще продължим разговора в студиото. Нима ще тръгваш? Още не е ден. Не чучули да твоя слух прониза славе, който пее всяка нощ сред вейките на Нара. Не, чучулига беше. Глашатаят на утрото не беше славен. Виж, любима, дни проблясъци, поръбват разкъсаните облаци на изток, догарят всички свещи на нощта и радостният ден сега се вдига. Не, тази светлина не е денят. Аз знам, това е някой метеор, слънцето извлечен да ти свети през нощта от тук. О, нека да ме хванат и убият. Съгласен съм, щом ти така желаеш. Още не е ден. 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 Бягай и се скри. Това, което пее той фалшиво с нестройни крясъци, е чучумига. За тези птици казват, че отделят кристално ясно всяка своя нота, но тази нас един от друг раздела. Тръгвай. Все по-светло е зората. И все по-тъмна е скръпта в сърцата. Госпожо! Дойки. Внимавайте, след малко майка ми ще дойде тук. Навън е вече ден. Навън е ден, а смъртта вътре в мен. Една целувка. И прости. О, нямаше да се съмни, пак. Не се съмнявам. И за тези мъки тогава ще си спомняме с наслада. О, Боже. Злото чувствие на прави. Сега да виждам долу, сякаш мъртъв си легнал в гроб. Очите ми надявам от слабо, ти ли ти си страшно блед? И аз така те виждам, скъпа моя. Скръпта, кръвта ми пие. С Богом! С Богом! Вие сте с предаването Среднощен експрес. Наши гости днес са младите актьори Мартина Пенева и Александър Тонев. Говорим си за най-новия спектакъл, в който двамата си партнират на сцена, Ромео и Жулиета, т.е. те са най-новите Ромео и Жулиета в българския театър. Преди малко чухме отказ от това представление. Всъщност, какъв беше подходът ви към изграждането на тези образи? Вложили ли сте нещо в тях от собствения си опит и чувствителност, като романтични импулси, дори като интуитивен полъх от вашата първа любов, например, или от някакви други подобни красиви мигове в живота ви? При мен така се случи, че не съм използвала нищо от живота си. Някак си нещата се случваха много... По-скоро използвах живота от тук и сега. Как аз се... Защото аз тогава много почнах да се променям. Не знам защо така се случи. Просто с тази роля беше много интензивен период за мен. И просто си казах, че интуитивно ще следвам ролята. Не знам. Просто така си го казах, не толкова съзнателно, и започнаха да се случват едни много големи преобразявания вътре в мен. Погледа ми изобщо към живота, към любовта. Какво е любовта? Какво е да жертваш? И всичките тия неща, и просто според мен е заложено в човека тези големи, те са като архетипи, така да го кажем. Тези големи образи някакси да ги усещаме близки на едно много друго ниво. Много, така да кажем, да, точно интуитивно ниво. Имам чувство, че малко като слепци бяхме. Просто трябваше да се посветим и да се доверим на нещо, което всъщност не ни се случва в живота. Така. Да.
Често имаш, и аз имах това чувство, че личният ти опит е тотално недостатъчен. Малък. Когато става въпрос за Шекспир, може би не е лошо човек понякога да вгражда нещо от тук-там. Тоест, търсите някакви архетипи да достигнете? Ами не, да кажеш, търсили сме архетипи. Това е някакси много общо и отвлечено. И, поне така си мисля аз. Защото ако не е лично от вашия опит, откъде черпите тази интуиция? Мисля, че чувствителността ни усеща. Просто, ако се разтворим и се доверим на текста на опитите на сцената, дългите опити на сцената много ни помагаха, защото нашата чувствителност откликваше. Просто все едно ни е близко, без да сме го изпитали тотално. Мисля, да, човешкият ни опит ни помага, разбира се, но не да асоциираме с някакви случки от живота, по-скоро всичките натрупвания, които имаме като човеци. Аз съм си мислил друг път върху това и според мен много често се оказва така, когато един актьор е изправен пред даден текст. Особено още повече, пък когато се става въпрос за толкова велик текст. И ти боравиш с две неща. Едното е ти самия, нали, като човек, това, което ти се е случило, и твоето въображение. И ти използваш и двете едновременно. И разчитайки само на своя личен опит, можеш нещата много да ги затвориш. Да, защото твоята история често, так, все пак заради това и обичаме театъра, искаме да гледаме театър или да четем каквато и да е литература, не само драматургия, защото там нещата сякаш надскачат многократно нашия живот и вътре са уловени едни толкова финни и наистина вдъхновяващи неща. Аз си спомням, защото ние имахме много дълъг момент на маса. Имахме наистина няколко много хубави репетиции още на маса. И си спомням как изведнъж успявахме да го кажем това сякаш е както е. Тоест стихотворна форма и както по детските филмчета отваряш книгата и тя свети. Да. И така се чувствах. Все едно отваряхме пиеста и от нея извираше някакви неща и ти просто се гмурваш вътре. Някакъв пълно превъплъщение. Ами, не използвам тази дума пълно превъплъщение. Не смятам, може би е възможно, но някакси нещата сякаш стоят малко по-различно. Да, случвали са ми се, да кажем, някакви секунди, в които абсолютно на 100% това да ми се случи. И това е наистина прекрасно, но те наистина са някакви секунди, а останалите 2 часа какво правим. И всъщност има много, много неща, започва да ти помагат ти да сглобиш действието. И много често е и през интуицията, и през разума, сякаш ти се опитваш да мобилизираш цялата си същност. И заради това сякаш казахме, че да, опитваме се да боравим и с емоциите, които са ни останали, които сме усещали, но едновременно с това откриваме и... Много често си говорихме за въображение, за тази дума по време на тези репетиции в Шекспир. И аз си спомням, че в един момент дори е така, отворих Уикипедия да видя какво е, какво пише, какво означава въображение, защото, нали, всеки си има някакси своето обяснение. И там пише много интересно нещо. Това е познавателен психически процес. Демек, чрез въображението си човек може да опознава действителността. Това не е нещо абстрактно и отвлечено, а чрез въображението си ние откриваме неща, които са реални. Да. И това имаше някаква голяма магия има. Това ни помогна, че ние се доверявахме на текста. Това също ни беше много повтаряно от Григор Антонов, нашия режисьор, също прякото участие на драматурга Васил Балев, който също много помогна някакси заради стиха, заради смисловите метафори. Въобще на много нива ни помагаше. Та искам да кажа, че те постоянно ни казваха: доверете се на текста, бъдете верни на текст. И когато това се случваше, ние просто излизаме извън себе си и просто едно политане, точно се случваше едно политане. Аз си спомням в второто ни представление в театър София на балконската сцена, когато
Аз казвам първия си монолог, Ромео, защо си ти Ромео? И се чувствах, все едно съм в църква, чийто купол го няма и цялото небе е отгоре. Е така, до такава степен въображението ми стигна. И някакси тая молитва отправям на там. Ама беше толкова реално, някакси, защото беше много концентрирано тогава времето и публиката беше изключително концентрирана и на мен въображението ми се отключи и направо фръкнах. Направо се случи нещо брутално тогава. Има нещо, което според мен аз искам да отбележа и ни се случи по време на този процес. И двете някакси исках преди малко да ги кажа и не успях да ги доведа до край. Първо, да се срещне един актьор с Шекспир наистина е едно прекрасно нещо. Пожелавам го на всеки колега, на всички млади актьори, не само на млади актьори. Да, нали, много хора казват и те имат право за това, че в оригинал Шекспир е нещо съвсем различно. И това е така. Но все пак ние имаме толкова хубави преводи и този нов превод на Александър Шурбанов е толкова добър, толкова много нови смисли, дълбочини се откриват в него и да работиш с това слово, с словото на Шекспир, което вътре в него този човек много ясно е знал, че тези думи ще бъдат произнасяни на сцената от актьори и когато вътре сам започнеш да си търсиш някакви неща и да анализираш, виждаш той колко много неща ти е подал и сигурно колкото по-опитен актьор си, колкото по-богат жизнен опит имаш или колкото повече обща култура си успял да натрупаш, толкова много повече неща ще откриеш. Да. Не случайно Шекспир е един от най-големите гении и ти просто, като се докоснеш до този свят, това наистина е нещо изключително. И виждаш колко много такива, както Хензел и Гретел хвърлят тези трошишките, той ти е оставил толкова много ти да стигнеш до някъде през себе си. И другото нещо, което ни се случи тогава е, че ние имахме наистина възможността да живеем в този театър, примерно почти без прекъсване месец и половина. Да. И ние след репетиции сядаме заедно. Сядахме, вечеряхме заедно и продължавахме да си говорим за Шекспир, да. Което е прекрасно. Това е прекрасно, е през цялото време вие да дишате заедно един и същи въздух и да си говорите за това и през това да си говорите за други неща. Понеже за семейство, за любов. Пъти, страхотно беше. На няколко път споменахте, че сте имали този път доста дълго време и възможност да репетирате. Кога се чувствате по-щастливи? По време на репетиции или когато играете представленията пред публика? Много зависи според мен от процеса, защото точно с Ромео и Жулиета случихме на процес. Случихме на нещо, което според мен не се е случвало от много време насам, защото самото ежедневие на всички е станало изключително забързано и това точно сядане после на маса заедно, да стоим заедно, да дишаме, да говорим за това, да откриваме нови неща, да се смеем, да... И просто тук този процес беше голям дар за всички, за всички замесени в този спектакъл, докато примерно има други процеси, които малко по-методично се работи, по-така структура, по... И примерно там може би представленията са по-приятни и зависи от срещата с публика, така че много така, зависи от срещата. Винаги като четеш или като слушаш интервю на някой от нашите големи режисьори или актьори или от световния живот в театъра, всички така акцентират върху репетицията, че там е мястото, където един човек, един актьор открива своите неща. Но наистина Марти права. И двете неща са много различни. Най-приятното е да случиш на процес. Защото пък енергията, която дава публиката е съвсем различно вече. Да. То може да се сравни с един много висок адреналин, който според мен ние смятам, че изпитваме нещо близко до това, което изпитват някои спортисти. Някои екстремни спортисти според мен изпитват по някакво подобно нещо. Сцената е велика магия, имам. Да, адреналина е. Съвсем различни неща са. Но, примерно, винаги има един такъв момент, в който вие сте работили 2 месеца или повече, или по-малко. Излизате на сцената и изигравате представлението, то свършва. Харесало се, не харесало се. Разбира се,
когато не се е харесало това, това не ти е приятно и те боли, но това е съвсем нормално. Съвсем нормално е това. Това е част от нещата. Аз тепърва се уча на това нещо и виждам колко е важен репетиционният процес, защото всичките хубави неща, които са ти се случили там, те те държат всъщност да споделиш това с публиката и независимо какво ще бъде нейното мнение, ти знаеш, че това по някакъв начин е ценно за теб и вече някакси си много по безгард споделяш нещо, което е важно за теб, независимо то как ще бъде прието. Добре, да. Сега ще чуем Ману Чао с Ментира, една от любимите песни на Сашо, и след това ще се насочим към последната част от разговора ни с Марти и Сашо Тоне. Ментира lo que dice, ментира lo que da, ментира lo que hace, ментира lo que va. Mentira la mentira, mentira la verdad, mentira lo que cuece bajo la oscuridad. Mentira, mentira el amor, mentira el sabor, mentira la que manda, mentira comanda. Mentira la tristeza cuando empieza, mentira no se va, mentira, mentira, la mentira. Mentira no se borra, mentira no se olvida, mentira, la mentira. Mentira cuando llega, mentira nunca se va. Mentira la mentira, mentira la verdad. Вие сте на вълните на програма Христо Ботев с предаването Среднощен експрес.
Разговаряме с актьорите Мартина Пенева и Александър Тонев. Марти, ако проследим ролите ти на театрална сцена до този момент, ще забележим, че като че ли преобладават по-скоро сложните персонажи, клонящи към палитрата на ярко драматичния жанр. Само преди няколко седмици обаче ти получи първите си премиерни овации за един твой моноспектакъл с режисьор Анна Батева. Спектакълът «Аз победих» по пиесата на Ярослава Полинович, който е част от един своеобразен диптих заедно с една друга нейна пиеса «Мечтата на Наташа», която пък донесе награда ИКАР на твоята колежка Поля Йорданова. Колко сериозно предизвикателство беше за теб това на една толкова крехка актьорска възраст да излезеш сама на сцената в един такъв жанр, който мнозина смятат за виш пилотаж в актьорската професия, да направиш свой моноспектакъл? Ами, това е голям скок. Аз, като ме покани Анна Батева, хем си давах сметка, хем не много, и реших просто да не го мисля. И си казах, добре, давай, гмуркай се. Когато бях втори курс, гледах в армията едно представление на Камен Донев, моноспектакъл, и аз тогава заявих пред себе си, че аз никога няма да правя моноспектакли. Просто това за мен е непосилна работа, и после гледай как съдбата просто си ти казва, така ли? Добре, я да те видим. И аз приех предизвикателството и реално до минути преди премиерата, до секунди преди да изляза на сцената, аз не знаех дали ще се справя. Въобще просто бях на ръба, на една пропаст. В смисъл, дали ще си върху скалата или дали ще пропаднеш в пропаста. Едно такова беше. И аз през цялото време отправях молитви към какви ли не божества. Въобще си казах, моля ти се, Господи, помогни ми, защото аз не знам дали ще се справя. И си казах, добре, страхувам се, добре, страх ме от всичко, но това е положението, Марти, давай, просто изложи се. Изложи се на сцената и това е. Това е просто да ти падне едно перде, буквално. И момента с излизането на сцената, мисля, че просто това перде падна и се случи пак някаква магия. Все едно отгоре нещо се нарежда, без ти да го знаеш точно какво е. И изведнъж просто се случи. Спектакъл се случи. И аз съм изключително щастлива, защото хората го харесаха, хората се смяха. Е, на всичкото отгоре, аз никога не съм играла комедия през живота си. Аз никога не съм твърдяла, че съм смешна актриса. Аз винаги съм си мислила, че съм някаква дълбоко трагична актриса, която не може да заразмива хора. Това беше също доста голямо предизвикателство за мен. Да, аз това исках да кажа, че за първи път така играеш нещо, което е как гравитира около комедийния жанр и се справяш прекрасно. Твоят персонаж в спектакъла, твоята Наташа, едно 16-годишно момиче, което сякаш няма много щастливо или поне няма нормалното детство на едно момиче, тъй като живее според представите на своята доста амбициозна майка. И как графикът е буквално разграфен, записана е на всякакви занимания и курсове, пеене, танци, различни спортове. Откриваш ли някакви допирни черти между нейния образ и теб самата, такава каквато беше в тинейджерските си години? Ами, имаме допирни точки. Със сигурност тази защитна реакция на огромно самочувствие. Мисля, че го има. Ето, ти си тренирал конна езда, както Да, конна езда. Не, и аз ходех на доста спортове, но при мен беше далеч хаотично детство, отколкото нейното супер разграфено. Но това да живееш според представата на другите, при мен не се случи точно при родителите, при заобграждащата ме среда. И то реално продължава да се случва доста агресивно, всъщност целият свят, включая общество, социални мрежи и така нататък, доста агресивно да те оформи като нещо, като някакъв човек, който всъщност не знаеш дали искаш да бъдеш или не. И според мен, асоциирам се до някъде, но до някаква степен искам да кажа, че приех тази роля като нещо, което доста хора биха се асоциирали в момента. Да, самата пиеса не засяга точно социалните мрежи, но аз смятам, че всеки тинейджър и доста
по-голям човек прекарва много голяма част от ежедневието си в Инстаграм, в Фейсбук и подсъзнателно заради всички тия картинки, образи, информация, която приема, той започва да се оформя по един странен начин. И даже съм си говорила след това с по-малки момичета, които са гледали спектакъл, и казват, че да, асоциират се с това. Асоциират се до някаква степен от родителското тяло, но да, и за мен Наташа е точно такъв човек, дето се оформил не точно както иска, изведнъж осъзнава това и се пропуква и някакси там се случва истината. Първото и влюбване и помага, да, някакси да любовта намери идентичността си и да, да осъзнае, че да се отклони, може би да не иска да бъде толкова различна от останалите, просто да живее живота си, да, така както тя го вижда и усеща. А не да бъде уникална личност, колкото по-помпозно е, толкова по ще те харесват и ще си, да, подкрепен. Ти сменяш много различни емоционални състояния по време на целия спектакъл, минаваш през различни жанрове, дори има един такива монолози, които са по-скоро като речитативи, ти буквално ги изкрещяваш на фона на музиката на Стефан Здравейски, звучат като скороговорка. Колко трудно е всичко това? Ами трудно е, защото трябва да държиш концентрация през цялото време, да си знаеш линията, да не изпускаш какво се случва. И това със смяната на емоциите, просто аз самата съм доста чувствителен човек и като подпаля и ми е доста лесно. Даже много неосъзнати процеси, защото аз честно казвам и два пъти, които го играх, двете премиери, които имах декември месец, аз не помня почти нищо, честно казано. Но музикалните части ги работех доста усърдно с Стефан Здравески, особено музикалните части, защото на мен за първи път, не, за втори път ми се случва да пея на сцена, но за мен това е много голямо предизвикателство, защото никога не съм имала самочувствието, че мога да пея и трябваше доста да се преборвам. Също това беше най-големия стопер и трябваше доста да се боря с това нещо. И Стефан доста ми помогна. Даже, нали, измислихме първата песен, заедно я написахме, той направи музиката. И така, и заедно с Ана Батева и Стефан просто работихме и така. И просто се случи. Спектакълът носи заглавието „Аз победих“. Самата Наташа смята, че тя е победила накрая. Да. Според теб обаче така ли е наистина? Кой е всъщност победителят в цялата тази история? Аз мисля, че никой. Защото всъщност тя нищо не е победила. И според нейната визия тя е победила. Но според мен, ако опитате Наташа на 19-20 години, ще получите различен отговор. Според мен. Ето тук има доста за размишление и доста според мен на къде да се развива даже още спектакъл. Играете го на сцената на Ялта Art Room. Дори доколкото знам, има идея и двата моноспектакъла да се играят в рамките на една и съща вечер. Да, да. Защото аз победих, ще се играя на 30 януари. Слушателите са добре дошли да дойдат да гледат в Ялта Art Room. 30 януари в Ялта Art Room. Да. И да, идеята е заедно да играем едно сред друго, като се получи един лек батъл, защото и двете се казват Наташа, което е интересна хрумка на Ярослава Полинович. Да, и може да се получи нещо много интересно, пък ние с Поли добре се сработваме и може да се родят много хубави неща. И според мен за публиката ще бъде интересно да се гледа, защото това са две коренни различни персони. Едното момиче е израснало в сиропиталище и тя не е получила любов и заради това се случва цялата тази агресия, докато другото е твърде обгрижвано и твърде амбициозно да бъде перфектно. И това са два коренно различни свята. Те как се срещат, ще бъде интересно според мен. Добре, тъй като за съжаление времето ни изтича, а ми се иска да кажем няколко думи за една нова премиера с участието на Сашо Тонев. Първо да споменем това, че той е тази годишния носител на награда Икар за поддържаща мъжка роля за образа на Санчо Панса в спектакла Дон Кихот на Маргарита Младенова, който е също спектакъл на Пазарджишкия театър. Но само преди няколко дни се състоя премиерата на едно ново представление, в което той изпълнява главна роля на сцената на Сфомато, спектакълът „Мъгла“.
адаптация по първия роман на големия испански философ и писател Мигел де Унамуно. Сашо, ще помоля накратко просто да кажеш за теб какво беше това пътуване в тази роля, в един толкова сложен философски текст, който при това не е и драматургия, а и сякаш безкрайен философски дискурс, един вътрешен монолог на героя. Да. А накрая има един много интересен диспут между героя и неговия автор. Една много интересна среща, в която двамата спорят с кой го е измислил. Която, доколкото знам сега това, не съм сигурен, но така, доколкото ми казаха и професор Младенова, е нашия режисьор, че Унамуно е първия автор, който сблъсква своя персонаж с автора си, но това не знам дали е така. А и не е точно, това може би най-важното, дали е първи или не е. Съвсем накратко не знам какво да кажа. Огромна среща, Унамуно е огромен автор. Аз бях чувал за него от професор Младенова, докато репетирахме Дон Кихот, защото той самия е... Дон Кихот е нещо много важно в неговото творчество. Испания като тема е нещо много важно в неговото творчество. Това го има и в самия роман Мъгла и в нашето представление, защото Унамуно го имаме и, както ти вече спомена, на сцената имаме го самия автор. Рашко Младенов играе Унамуно. Той свири и на пиано по време на представлението. Другите актьори са Надежда Колева, Жана Рашева, Кети Райкова и Дениза Павлова, мисля, че и е фамилията. Дениза Павлова, точно да, така. Да, защото да не сбъркам. На 6 януари, доколкото знам. 6 януари е следващата дата, така на всички ваши слушатели. Имаме още работа върху това представление, но мисля, че то стъпи и потегли. Унамуно, според мен, е хубаво, че имаме такъв... че този автор се играе на българска сцена. Имаме какво да научим. Аз самия се уча много. И така, с радост бих... Мисля, че гладен съм за още среща с публиката. 6 януари в Сломато, да. А в края на януари очакваме премиерата на Пер Гюнт на сцената на Театър София, отново с Сашо Тонев в главната роля. Аз ви благодаря искрено за това участие. Пожелавам ви много успешна нова година и на добър час във всичко, което ви предстои. Наши гости бяха актьорите Мартина Пенева и Александър Тонев. Благодарим.
сте на вълните на програма Христо Ботев на Българското национално радио с предаването Среднощен експрес. В следващите минути ви предлагаме новото издание на рубриката Запомнете това име, в което актрисата Весела Бабинова ще ви срещне с Мартина Тодорова, студент втори курс в НАТФИС в класа на доцент Пенко Господинов, която само преди няколко месеца направи своя дебют на професионална сцена в спектакъл на Малък градски театър зад канала «Сцени от един семейен живот». Здравейте, уважаеми слушатели! Много се радвам, че отново сме заедно в тази сравнително спокойна нощ. Аз съм Весела Бабинова, а вие сте с рубриката «Запомнете това име». Тази вечер мой гост е едно момиче, което за вас може би все още е непознато, но ви гарантирам, че съвсем скоро ще чувате нейното име все по-често. Тя се казва Мартина Тодорова, студентка по актьорско майсторство в НАТФИС Кръстю Сарафов, класа на доцент Пенко Господинов, втора година. Остават и още две години до нейното завършване. Какво точно се случва с нея? Как са лекциите в НАТФИС? Какви са нейните мечти и хората, които я вдъхновяват? Ще чуем след секунди. Казвам здрасти на Марти. Здравей, Весела. Много се радвам, че се съгласи да ти взема това интервю, така да го кажем. И да си поговорим за някои наболели и може би на места не толкова наболели теми. На първо време, защото преди да започнем, си говорихме за какво се случва в академията в момента. И най-общо казано, сега в момента няма как да избегнем темата за COVID, с извинение на всички слушатели, които това ме дотегнало, на мен също ми е дотегнало, но как влияе това върху вас, студентите? Как ви повлия това, че толкова дълго бяхте онлайн? Как се учи актьорско майсторство онлайн изобщо? И какво се случва с настроенията на хората в класовете и въобще как протичат часовете ви? Има ли някаква разлика? Губите ли се в цялото нещо? Как се чувстваш ти в това? Да, ами аз, тъй като бях една година също при професор Добчев и аз изкарах само един семестър, който не беше засегнат от COVID. И аз съм така от COVID поколението в академията. И това, което се случва, което е доста неприятно, е, че като си толкова дълго време затворен и имаш в началото огромен заряд и желание да работиш или да си го изкараш на някое друго място, било то чрез рисуване, фотография, музика, но идва един момент, в който почваш да изпитваш някакво безсилие и безпомощност и не знаеш точно на къде да се обърнеш. Някакви други професии започват и се струват малко по-примамливи, като хора, които работят от къщите си и вечерят по 3 бона на месец и такива неща. Не всеки са му минавали тези мисли през главата с всички мои колеги, с които съм си говорила. Но и като влезеш в академията след това, помня моето първо влизане в академията след вълната март месец 2020 и беше като някакво прераждане, всички бяха много щастливи. След това, като започна пак и стана влизане, излизане, влизане, излизане и вече като влязохме втората година началото и си казахме, могат да ни затворят, могат да не ни затворят, ние вече сме толкова обръгнали, сме свикнали, че всеки си е намерил какво да прави. Но пък това от друга гледна точка, виждам как много обърква всички нас, именно заради тези мисли, които ни минават, когато сме затворени, когато пак се връщаме, това колко ли ще продължи сега тази наша свобода, защото си е като свобода. Колко време ли ще продължи, какво можем да правим, дали да бързаме сега да свършим всичко или да се оставим спокойни, както нашия доцент ни казва, винаги да сме спокойни, работливи, усмихнати, да пазим баланса в средите. И ти не знаеш точно на какво да вярваш. Аз виждам моите колеги в цялата академия, не само от моя клас, и съседния клас и другите класове, как абе, никой не е изцяло там. И когато си поел ангажименти или искаш да правиш нещо друго, което знаеш, че може да обогатява, пък сега академията, програма да ти се бие с тези ангажименти и става малко сложно. И общо взето в момента усещам как всички сме доста объркани и загубени. Да, доста съжалявам да го чуя, но мисля, че доста добре те разбирам. И в тази връзка ми се иска да питам, понеже като завършите, остават още две години до тогава, да. Каква е вашата перспектива? Тоест, има ли, защото в момента вече освен НАТФИС има Нов български университет, има колежа Любен Гройс, има и други университети, които предлагат специалността актьорско майсторство.
Ти страхуваш ли се, че няма да намериш реализация, че ще трябва да ти случи точно това, което казваш, евентуално да търсиш друга професия? Мечтаеш ли за някой театър? На свободна практика ли искаш да бъдеш или да речем повече ти се занимава с кино? Има ли някакъв страх от тебе или по-скоро вярваш, че нещата ще се случат, защото много работиш и ще имаш късмет или... Ами този страх мен ми се появява на всеки два дена, така рязко, ударно. Постоянно мисля за това. Доста често, което може би е грешка, се намирам да мисля в бъдещето, а не в настоящето. Което наистина е грешка, защото вместо да се фокусирам върху това какво се случва в момента и какво мога да направя в момента, започвам да мисля какво ще се случи в бъдеще, ако сега направя това или не направя това. И повечето време, поне последно време, си го прекарвам в такива мисли, вместо да мога да направя нещо друго, но тези настроения се сменят така доста често. Да, то това е нормално. Да, това е нормално при всеки. Винаги е с двете крайности. Или си абсолютно отчаян и си мислиш, че нищо няма да стане от теб и се чудиш какво ново можеш да направиш, различно от това, което правиш сега, но в следващия момент си даваш някаква ретроспекция. Добре, до сега съм постигнал това, това, това и това, като съм бил спокоен и доверчив на хората, с които работя, и доверие към себе си най-вече. Да имаш доверие на себе си. Ти, като стана дума за доверие най-вече на себе си, имаш ли близки хора в класа и в академията? Има ли го това? С мен много често са ми задавали това въпрос и честно казвам е дразни, обаче ми е интересно някой друг как ще отговори на това. Съществува ли реално приятелство между колеги? Според мен, абсолютно е възможно и абсолютно съществува приятелство между актриси и актьори. Просто е много трудно да разбереш от самото начало дали е такова или не е такова. Заради завист, заради нея избират повече. По-скоро заради тези... Нея доцент я харесва повече. Не, такива неща по-скоро според мен няма. Според мен е това този синдром на преходните отношения. То съществува и между приятелства, и в интимни връзки, и просто всичко е... Ежедневното ни е толкова забързано. Виждаме нови хора всеки ден. Един от нас ще се запознае с хора от някъде другаде, и тези хора ще се запознаят с тях, пък оставят едните хора, пък се вършат при другите, и то... Има някои... Аз имам огромната привилегия да имам две семейства в тази академия. Стария ми клас на професор Добчев и сегашния ми клас, доцент Господинов. И за мен това си е привилегия, защото съм създала прекрасни отношения и приятелства в миналия ми клас и в този също. Аз съм си доста... Резервирана съм от към това да допускам много хора, много така близко до себе си. Въпреки че говоря си абсолютно свободно с всички и нямам никакъв проблем с никой, освен ако никой не ме е засягал личностно и такива неща, аз нямам проблеми с никой конкретно. Но мисля, че аз лично имам усещане за това какво би могло да бъде стойностно истинско приятелство, което може да продължи извън академията и кое може би не. И аз нямам проблем с тези, нямам проблем да имам и такива приятелства, които са, да, много близки ги усещаш, обаче знаеш, че са само в средата. Знаеш, че този човек и двамата знаете, че няма да излезете да пиете кафе. Добре, а нещо, което ми е интересно, друго не съм те питала така, понеже да спомена за нашите слушатели, ние участваме заедно в едно представление, което се казва Сцени от един семейен живот. Той е в Малък градски театър зад канала с режисьор Крис Шарков. Може да дойдете да го гледате. Ти има ли нещо, за което така си мечташ много силно след надвис да ти се случи? Тоест, искаш ли да бъдеш в театър или по-скоро си мечтаеш за киното и за камерата, или искаш първо да си малко в провинцията, да натрупаш опит, после да се върнеш или пък да следваш нещо в чужбина? Замислила ли си се за това? Да, аз имам... Отговора ми е, няма общо с нито един от тези, които предложи ти. Аз имам една мечта, която не съм направила съответните стъпки, за да я реализирам, но понеже така ми се случи, че в старата ми школа, след като вече влязох в академията, аз доста често ходех там и така се случи, че извънредното трябваше да се появи преподавател за детските групи по актьорство. И ме помолиха да замествам за тези 2-3 пъти бях. И аз моментално се влюбих в това, да прекарвам време с малки деца и да ги уча колкото мога. Аз не съм компетентна, не съм педагог, но да се занимавам с тях, за да правят етюди, да правят
имитации на животни и така нататък, защото просто виждам в тях нещо, което за жалост рядко виждам. Много често виждаш как твоите колеги много често губят пламъка в очите си, включително и аз. Но с децата те нямат никакви предразсъдъци, нямат нищо, което вече ги е сломило, им сломил духа, нещо, което да им е накърнило самочувствието. Те са изцяло чисти, луди, диви, искат да правят всичко. И мен това много ме зареди тогава и от тогава си мисля как бих искала това да е нещо, което да пробвам да направя след като завърша. Естествено, това изисква и някакъв тип, нали, може би магистър педагогика, нещо такова. Бих се занимала. Не, задължително. Да. За школа специално. Но чисто за моето ментално състояние, може би ще трябва да знам какво точно да правя с деца. А кое е последното представление, което гледа? Не задължително за ти е харесало, но последното, което си посетила. А последното, което гледах, да, беше на професор Добчев дипломното представление на класа Иванов Барабанов. Това беше последното. А кое е представлението, което много те е заредило и си казала, добре, че избрах тая професия, защото искам и аз това да го правя? Да, имам две, които са по различен начин, защото са много различни едно от друго. Едното представление, което гледах сравнително скоро, беше намерих запис на Дъното от Александър Морфов, телевизионен театър. Вече бях гледала някои негови представления, вече си го обичам много време, но на Дъното, понеже беше точно в този период, в който с класа правихме откъси от Максим Горки, и намерих записа на Дъното и с някой човек от класа го гледахме заедно и се смяхме и ревахме и беше много интензивно. Това представление наистина показва абсолютно всичко, което аз искам да правя на едно място, с целия му джангър, с цялата му болка и мизерия и душевност и всички неща, които инкорпорира това представление, нещо, за което аз си мечтая. Просто това да бъде постоянно, един безкрайен купон на сцената. И другото представление, което гледах, което е тотално различно, е Господин Нощ в театър 199, режисьор Стилян Петров с Веселин Мезеклиев, ако не се лъжа, така се произнася фамилията му, и Йордан Расин. Той под текст на Яна Борисова. Да, е така. Да. И аз... Пиесата. Да, изобщо не знаех на какво отивам, просто исках да гледам от много време. И то пък е другото нещо, което много искам да мога да владея като актриса, което мен още ми е трудно, защото аз съм много така, много експлозивна и както асистентът ми по сценична реч казва, че имам tunnel vision и просто като почна в едно и почвам да тягам, да крещя, да викам, да се карам. В Господин Нощ е много е простичко, просто толкова са леки двамата, и Веско и Йордан са толкова леки вътре в това нещо. Разказват една много, много сладка и тъжна история на един човек, който живее в едно кино и е влюбен в една актриса от филм и си говори с нея през екрана. И целият начин, по който беше направено, за мен беше много, като един сън пак. И това, и на Дъното на Сашо Морфов, и на Господин Нощ, за мен са един сън, които са тотално различни, но еднакво ценни по различен начин. Аз не съм го гледала, сега и аз трябва да отида. О, да. Много ти благодаря за този разговор. И ти пожелавам от все сърце много да си смела и много да си здрава и въобще всички твои колеги в надвис и въобще цялата академия и всички хора да сме здрави. Много светли празници и също ти желая да постигаш те първа всички тези неща, които казваш, че сте впечатлили в тези две представления, да ти се случат и да работиш с режисьорите, които харесваш, и дори да ти се падне да работиш с такива, които не харесваш, да попиеш от тях и да натрупаш опит, който да предаваш след това на децата, ако наистина започнеш да се занимаваш с това. Много ти благодаря, че ми отдели това време. Вие можете да гледате Мартина Тодорова в Сцени от един семейен живот в Малък градски театър зад канала, където е в ролята на Ева. Пиесата е по Ингмар Бергман. Там тя е с дълга коса до кръста, много светла кожа, сини очи. Ако това вече не съм ви впечатлила, не знам с какво друго. И ако ви е интересно, разбира се, може да дойдете да гледате техните изпити в надфис, където ще видите нея и нейните колеги, все още напълно заредени и готови за работа. Това винаги е едно от най-вдъхновяващите неща, да ходиш да гледаш студенти, които все още вярват в абсолютно всичко.
Скоро ще има едно дипломно представление, което ще излезе на един режисьор, магистър режисьор Дарий Чавдаров. Там той е, ако харесвате на дъното, ако знаете за какво говоря, това също мисля, че ще ви хареса. От Максим Горки. Очакваме февруари. Точно така. Благодарим ви, че ни слушахте. Хубава вечер. Ходете на театър. Много е приятно. Обичайте се. Уважаеми слушатели, това беше всичко от нас за днешното последно за 2021 издание на предаването Среднощен експрес. От мен и от името на екипа на предаването ви пожелаваме успешна и много щастлива нова година и до нови срещи в първата сряда на месец януари. Was the son of a preacher man, the only boy who could ever teach me. Was the son of a preacher man, yes he was, he was, yes he was. Being good isn't always easy, no matter how hard I try. When he started sweet talking to me, he'd come and tell me everything is